Здравейте, приятели! Днешната лекция ще се занимаваме с наблюдения на Венера. Венера е много красива за наблюдаване. Най-яркото звездно тяло след Луната и Слънцето. Но първо искам да видим това кратко видео. Здравейте! Струва си човек често да вдига глава нагоре и да гледа безкрая и да разбере, че цялата тая вечност и в пространство, и във време има смисъл и този смисъл трябва и да осмисля нашия ежедневен живот. Виждате Млечния път. Тъй като съм в Южното полукълбо, имам привилегията да го виждам в зенита, който не може да се види в Северното полукълбо, тъй като центъра на Млечния път е в Скорпион, а Скорпион е в Южната небесна сфера и Стрелец, те са в Южната небесна сфера. И поради тази причина в Южното полукълбо имаме привилегията да виждаме Млечния път от хоризонт до хоризонт, разпрострян като арка точно над главата ни. И точно това ни дава също и привилегията да направим едни хубави снимки, понеже когато едно небесно тяло е в зенита, слоят атмосфера, който ни отделя, е много по-малък, отколкото примерно е на хоризонта. И затова Слънцето, примерно, се вижда червено, когато е на хоризонта, при изгрев или залез, а се вижда най-бляскаво, когато е в най-високата си точка. Виждате Млечния път. Тук виждате съзвездие Скорпион, жилото на Скорпиона, звездата Антарес, съзвездие Стрелец, съзвездие Змияносец. Тук се виждат също и звездни купове, Птолемеевия звезден куп М7, М6, безбройни звездни купове по цялата дължина на Млечния път. Просто където и да погледнете с бинокъл или с телескоп, вие ще виждате невероятни гледки. Голяма красота е. Тази прахова ивица блокира пътя на светлината, която идва от центъра на Млечния път, който се намира някъде тук. Но, просто когато човек го види това нещо точно над главата си, изпада в някакво благоговение, в някакво безмолвие пред цялата тая красота. И ако това беше малко, сутринта след това пък имаше и парад на планетите, който също се вижда. От всякъде се вижда този парад на планетите. Виждат се, нали, Юпитер, Венера, Сатурн и Марс. Различни съзвездия също тук се виждат. Знаете много добре, че хората от дълбока древност са свързвали звездите в определени конфигурации и тези определени конфигурации са дали и също така под влияние на тяхната фантазия, разбира се, е дало и определени свързване на тези конфигурации с определени фигури. Това, което видяхме преди малко, беше Делфин. Това е Конче, съзвездието Конче. Тук е съзвездие Пегас, съзвездие Риби отчасти, съзвездие Водолей, съвежда Южни Риби със звездата Фомалхаут, която беше първата, около която бяха видяни планети извън Слънчевата система. Слабото съзвездие Склуптур. Има хубави галактики тук, които могат да се видят. Съзвездие Жерав, съзвездие Феникс, Тукана, Индус, Микроскоп и Козирог. Виждате, планетите се намират в зодиакалното съзвездие Риби, Водолей, Козирог. Като знаем съзвездията, е лесно човек да се ориентира в небето, да знае къде да търси планетите. Съзвездията не са много, те са около 88. И познаването им е също както познаването на географията. Различните страни имат различни географски богатства.
И познаването на звездите също така ни дава и възможност ние да се ориентираме. Не само в небесната сфера, но и на Земята. Те служат също и за навигация. Сега, Сатурн и Марс са много близко един до друг. И тази близост не се случва толкова често. Те са на около, даже около половин луна един до друг. И те се виждат просто съвсем почти залепени. Те се виждат. Виждате и, че планетите се намират в едно място на небето, където не е толкова голямо. Те се намират скупчени, така да се каже едно до друго. Ако имахме и бинокъл, да можем да направим снимка през бинокъла, бихме видяли и тук планетата Нептун, близко до Юпитер. С един обикновен бинокъл съвсем спокойно може да го видите. Да знаете само къде да го търсите. Сега, планетите те може да изглеждат да са близко една до други, но в пространството те са доста далече. Ако вече ги погледнем в със съзвездията, нали, в които са, виждаме и техните орбити, къде се дават. И при изгрев Слънце, знаем, звездите избледняват, планетите също. Но ако можем да се издигнем в този момент извън атмосферата на Земята, ние бихме видяли тази гледка. Виждате, Марс и Сатурн са близко един до друг, защото ги виждаме от тази гледна точка. И те затова изглеждат близко. И Венера също. Веду малко по-надолу. Още по-надолу на изток се виждаше Юпитер и Нептун. Те също са една на други. Но виждате, че всички планети се намират в един така определен откъс от небето, което като ги погледнем, затова изглеждат една от други. И искам да ви призова с призива, който ни се отправя в Исаия 40 глава 25 и 26 стих, когато Бог призовава хората да помислят за необетността на Вселената като една характеристика на самата Негова необятност. И той казва: с кого ще ме сравните? Вдигнете си главата, каза, и погледнете всичко това. Всички тия звезди, всички тия планети, всички тия невероятни кръсти, които поставих на небето. Кой е създал всичко това? И когато съзерцаваме небето, нека не само да се наслаждаваме на кръщата, която е невероятна, ами и да се насладим на кръщата, която е в закономерности и в мъдростта на Бог, който е създал тия закономерности и които изучаваме в курса Астрономията, защо кръщата е обяснима, в телевизия Светлина, и там можем да разберем изключително много за всички тия закономерности, за това как те се проявяват, как можем да проследим планетите, фазите на Луната, различните съзвездия, закономерностите на светлината и изключително много други неща, които биха ни карали само да стоим и да гледаме в захлас всичко това, което е Бог. Направо. Нека се насладим на гледката до изгрева на Слънцето. Да, изключително красиво е и просто човек така като я гледа, веднага го привлича вниманието, няма как да не му се привлича вниманието, когато Венера е над хоризонта, дори и се вижда и през деня. Ето ви тази снимка, която направих през февруари 2022. Ето вижте, Венера се вижда направо като ярка светлина, като ще кажете, че това е Луната. Венера тук се вижда, това е Марс и това е Меркурий. Както учихме предишните лекции, Меркурий винаги ниско над хоризонта.
И затова много хора даже не са го виждали. Но Венера е ярка и веднага привлича вниманието. Ето ви още една снимка, която направих. Този път е през април. Виждате как съотношението на и положението на планетите се е променило. Сутринта през 2022 година имаме привилегията да видим абсолютно всички планети. Особено през сега юни месец се виждат абсолютно всички. Дори и ако имате и бинокъл, бихте могли да видите и Нептун, и Уран малко по-нагоре, и Плутон в Стрелец, макар че там ви трябва хубав силен телескоп, поне 20-25 см огледало. Тук се виждат, пак виждате, планети са наредени на еклиптиката, преди изгрев Слънце от къщи. Ето вижда се Юпитер, Венера, виждате как е най-ярката, Марс и Сатурн. Сатурн виждате от предишните видео и снимки, виждате, че много не са мърдал. Като виждате Венера, как хубаво се вижда и как просто се движи по еклиптиката. Виждате Меркурий го няма, понеже той се върти много бързо. Прави една обиколка около Слънцето за 88 дни. Ето ви още една. Това е вече в Здрача преди изгрев. Меркурий е съвсем ниско над хоризонта. Просто е тук. И понеже еклиптиката е малко настрани, ето е тук. Точно е тук, ако може да го видите. И понеже еклиптиката е малко настрани, не е в най-благоприятното положение. Не е както в предишната снимка, както беше и в видеото. Се вижда директно. Тук се вижда вече, виждате, еклиптиката е малко полегат. Ето пак Венера, Марс и Юпитер. Сатурн е вече далече, не може да се види. Почти два пъти разстоянието на Меркурий до Слънцето. Венера се вижда лесно. Без Слънцето още да и влияе по някакъв начин с бляска си, както влияе на Меркурий. Виждате, че Меркурий просто се губи в сутрешния Здрач, понеже е близко до Слънцето. Венера, първото, че е по-ярка, а след това тя има по-голямо ъглово разстояние, от което можем да я видим от Земята. Примерно в западна елонгация, преди изгрев Слънце, т.е. тя на запад от Слънцето, а в източна елонгация тя е, вижда се вечер, тива на изток. И Меркурий също прави също се появява и като вечерна, и като утрена звезда, само че ниско над хоризонта. Но Венера право носи името си и вечерна звезда, и утрена звезда, защото е по-ярка от Меркурий, и в много традиции, в много култури наистина Венера се има предвид, като се казва утрена звезда и вечерна звезда. Венера е най-ярката от всички планети и от всички небесни тела след Луната и Слънцето. И е много лесно да се идентифицира. Веднага се вижда, че това е Венера. Често заради яркостта си Венера се бърка с НЛО. Хората си мислят, че това са видели НЛО. Особено както и пък си променя блясъка, влиянието на атмосферата. Знаете, колкото е по-ниско, толкова атмосферата е по-дебела, колкото се качва по-нагоре. Става по-тънка, понеже слоя от нас до края на атмосферата е по-голям. Това го дискутирахме и с Меркурий. Влиянието на атмосферата е по-силно, колкото един небесен обект е
ниско над хоризонт. Има и прах, има и водни пари, разбира се, и пушек. И понеже, ако я видите, примерно, Венера как изгрява от морето, ако така не е чисто, така хоризонта, ако не е чист, ще я видите направо червена. Право се вижда червена, червено кафява. По същия начин, както Луната и Слънцето. И хората я бъркат заради това с НЛО, защото си променя, първо ще се променя цвета и блясъка, става по-ярка, мисля, че се приближава, нали, НЛО-то се приближава, а след това нали, се движи и това движение това движение си ми създава впечатление, че това е движение на летяща чиния, нали, което става. С просто оком ще го видим, като, както видяхме на снимките, като една бяла точка. По-ярка от всякакви други звезди или планети. И нейната най-голяма звездна величина и най-голям блясък е, може да стигне минус 4,5, като средната звездна величина, като говорим тук вече средна, нали, става дума за видимата звездна величина, е минус 4,14. И сега най-ярка ще бъде около един месец преди или след долно съединение. И когато вече отива пък към горно съединение, става по-малка и достига вече там минус трета звездна величина, макар че пак се остава най-ярката след Слънцето и Луната. Тогава тя осветена, Слънцето е между нас, въпреки че в пълна фаза тя е доста далече. Сега може да се види през деня, просто трябва да знаете къде да я търсите. Когато е близко до Луната, това прави търсенето много близко и много лесно. Лесно се вижда, когато е Слънцето, разбира се, когато е ниско над хоризонта, когато не е толкова ярко. И като вътрешна планета, винаги ще се види не повече от 47 градуса. Меркурий беше 28, казахме, от Слънцето. Ъгло разстояние 47 градуса. Венера изпреварва Земята всеки 584 дни. Това е синодичен период. И когато изпреварва Земята, тя се сменя от вечерна звезда след залез до утрена звезда преди изгрев. Венера лесно ще се види, особено когато е в максимална елонгация, там ще се види дори и в пълния мрак преди изгрев Слънце, в астрономическия мрак, далеч преди всякакъв здрач, и се вижда доста време преди изгрев и преди залез, има доста време. Венера прави фази и те могат да се наблюдават дори в малък телескоп. Нека да видим фазите. Виждате, когато е така далече, когато става нарастваща и намаляваща в този случай, тя е малка. Колкото фазите, нали, колкото фазата намалява, толкова пък размера и се увеличава. Те са противоположни. Вижте, тук е в последна четвърт, така нараства. Тук се виждат, интересен феномен се вижда тук в последна четвърт, тук се виждат две малки рубца, за които ще стане дума малко повече. Това е наличието на атмосфера, доказва наличието на атмосфера. Тия рубца не може да ги видите
снимка на Луната на първа четвърт, защото тя няма атмосфера. Тук продължението на атмосферата дава възможност да се видят като едни малки рубца. С това нараства. Нараства по-размерно, фазата е намалява. И виждате, тук са дават и датите, как през март. Нали, бавно нараства по големина, намалява се фазата. Става в април, през май, става доста голяма тук. И най-накрая застава между нас и Слънцето. Като казвам, не точно на права линия, малко нагоре, и затова и се вижда и атмосферата. Тук е вече през юни 2004 година. Аз лично така не съм я виждал. Трябва доста точно да се нагласи телескопа и трябва човек да внимава да не се изгори очите. Първите наблюдения на въртението на Венера около Слънцето и на нейния синодичен период е направено от майите. Някой казва, че те са наблюдавали и пълния и набор от фази. Това много трудно така да се повярва. Но някои хора могат да видят Венера, когато е в най-близо до Земята, когато е в най-голям размер. Като сърп тогава могат да я видят и може би майите са я видяли като така и после този сърп се загубва и може би по този начин те виждат и този пълен набор на фази. Не го изключвам, макар че трудно вероятно. Документа, който съдържа, тя може да се го потърсите, се нарича Дрезденския кодекс. И майите могат да изчислят синодичния период Венера. Това става не толкова трудно, защото когато я видиш от едно положение на Венера спрямо Слънцето и Земята, към следващото се изчислява лесно и са го изчислили, че е точно 584 дни, което е абсолютно точното, просто с разлика от 2 часа с съвременните изчисления. Сега, те майите са направили много изчисления, астрономически изчисления и на Слънцето, на Луната, като така гледат техните движения на Слънцето, на Луната, на звездите. И тая информация те използват за техните си култови ритуали, които си имат. И фактически за майите астрономията служи за астрологически предсказания. И астрономията се използва най-вече, както и в Египет, от свещениците на тези ритуали, нали, на техните религиозни обичаи. И опитват се и да предскажат бъдещето, като изследват исторически записи в миналото, когато имало подобни конфигурации на планетите. И по този начин те виждат, че подобни исторически събития ще се случат и в бъдеще. Това е, нали, това го виждам и в световен мащаб, че астрологията го прави. Също така обаче, заедно с астрологическите предсказания, които се опитват да правят, не винаги успешни, разбира се, те имат и съвсем практически така приложения, като дават време за кога да се сее и кога да се жене. Както беше и с звездата Сириус в Гърция и в Египет. Разлива на Нил. Виждате, че и майите са имали и такова приложение. Свещениците са направили много добри изчисления кога ще има слънчево затъмнение и лунно затъмнение и са могли да предсказва това нещо. Това е било, това е удостоверено, че са го правили. И илюстрации като тази, примерно, показват свещениците, които правят
астрономически наблюдения с помощта на пръчки, които да показват, да изчисляват височината на звездите спрямо хоризонта и разстоянието им една към друга. Но това е интересно да се види, че наистина майите имат такива астрономически наблюдения. С просто око, разбира се, това тук изглежда като телескоп, но не е телескоп, то е просто една пръчка, която тук може да се нагласява и по този начин се вижда височината. Къде е? Сега, интересното е, че когато са ги открили майите, нали, европейците, така в 16 век, се вижда, че те са имали календари, имали са знания по астрономия, може ли са да предсказват затъмнения много по-акуратно, отколкото ако сравним това, какво става в Европа с астрономията по същото време. И сега те са имали пет цикъла на Венера, които са равни на 8 години на Земята. И това е интересното, спомнете си 8 към 5, това съотношение го дискутирахме миналия път, беше много важно за това съотношение за Венера. И те също са го записали. Това го имаме също за документирано в тези кодици, за които стана дума. Също така опитва да намерят съотношения за Меркурий, за Марс и за Юпитер. Когато Венера изгрява като утрешната звезда, това се асоциира с техните герои и с техните темати близнаци герои. И това се асоциира с прераждането на този техен герой. Обаче хеличното изгряване на Венера, т.е. преди Слънцето, сутрин се асоциира с унищожение и войни. Значи, когато Венера се вижда ниско над хоризонта вечер, след това тя застава между Слънцето и с това започва да се вижда сутрин. Значи, първото виждане сутрин се нарича хелично виждане. Това го дискутирахме с Сириус преди, какво значение имаш това в Египет. И тук се асоциира с войни и понеже то се повтаря на всеки 584 дни, то си има определен цикъл с тези войни. И даже иероглиф, който означава война, се свързва с същия иероглиф, който свързва планетата. Сега също се вижда и определени линии на тая пирамида в, ако се спомняте, в Чичен Ица, Каракол, която показваше изгряването на Слънцето в пролетното равнодействие, нали, за тая змия, която се получаваше така, когато Слънцето изгрява на пролетното равнодействие. Също така има линии там на тази пирамида, които показват най-северното и най-южното положение на Венера в пътя и към около Слънцето. И вождовете на Майя са правили военни кампании, нали, които да съвпадат с това хелично изгряване на Венера и тогава някои от пленниците са били пренасени като човешки жертви са били пренасени, особено важни
така, пленници са били пренасени като човешки жертви. Може би затова цивилизацията има унищожена, защото това е страшно да пренасяш човек в жертва на каквото ще да е божество. Въобще фалшивите религии имат лошо отношение към човек, докато истинската религия възвишава човек, докато фалшивите религии приравнява човека до човешката представа за техните божества и виждат какви жестокости могат да се случат. Дават, когато гледаме фазите, те се виждат както се виждат и фазите на Луната. Напълно ще бъде, пълна ще бъде Венера, когато е зад Слънцето, а пък ще бъде Сърп, когато е близко. И четвърт, когато е в максимална елонгация. Разглеждахме фазите на Меркурий и Венера в самостоятелна лекция. И пълния набор от фази е 584 дни отнема, или четирите главни фази отнемат по всяка 146 дни. Също планета варира в фази от съвсем малка 9,9 ъглови секунди до, когато е пълна или в горно съединение, до максимално с 68 ъглови секунди. Това е в долно съединение. И достига най-голямата си яркост, минус 4,5, когато е, интересно не е, когато е Сърп или когато е четвърт, ами когато е посредата между първа или последна четвърт и Сърп. Нека да разгледаме един интересен въпрос. Кога Венера ще бъде най-ярка, като я гледаме от Земята? Ако си помислим, че както, примерно, Луната или Меркурий или другите планети, когато те са най-пълни, това не е така. Това е интересното на Венера, защото тя много си мени размера. И трябва един хубав компромис да се направи между размер и осветеност, и тогава се получава максимално най-голямата яркост на Венера. В момента, както се вижда, тя е най-осветена, но пък е и най-далече. С най-малък видим диаметър. Тоест тя ще бъде с най-малък видим размер. Така, ако продължим по нейната орбита да проследяваме различните фази, тук виждате намалява фазата, и докато не стигне до последна четвърт. А в последна четвърт тя е в точка, с която прави прав ъгъл с Слънцето спрямо Земята, т.е. я виждаме по тангентата, и тогава тя ще бъде в максимална елонгация. Тогава наистина ще бъде ярка, по-ярка от когато ще бъде в горно съединение, както беше в началото на тая анимация, която направих, но пак няма да бъде най-ярка. Най-интересното е, че Венера е най-ярка, когато е на около 68 милиона километра от нас и е осветена около 28%. Около 28%. Тогава тя съчетава хем големината си, тя е тогава по-голяма, откакто е в първа четвърт, хем и осветеността. Ако се приближим още повече, Венера ще започне да изглежда, макар че на тази анимация няма как да се предаде, по-голяма, но пък частта, която е осветена, ще намалее, ще бъде малка. И затова няма да е толкова ярка, колкото като беше в тази средна точка между месечина и последна четвърт. Така, тук когато е в долно съединение или между нас и Слънцето,
то тогава с телескоп, макар че е много опасно да не си изгорим очите, с телескоп бихме забелязали и атмосферата на Венера, както Лиман направи тези снимки, и тогава бихме я забелязали като кръг. Ето вижте точно как би изглеждала Венера, когато застане между нас и Слънцето. Не в транзит, а когато застане просто в пълно долно съединение. Тогава атмосферата и започва да се вижда както и на тази снимка, направена първо от Лайман. Абсолютно същия ефект се забелязва и когато гледаме Земята. Виждате Земята, виждате няколко сателити в тъмната и част се виждат. И виждате този бледо син кръг около Земята. Тук е бледо червен. Защо е червен? Вие ще ми кажете. Защото слънчевите лъчи с голяма частота или с малка дължина на вълната се разпръсват по-лесно, а остава само червение. И затова Луната беше червена, когато имаме лунно затъмнение. Вижда се, той е червен кръг. Това е ясно атмосферата. Виждат се, когато вече пък е наполовината от едната страна, се вижда леко червене, от другата страна леко сине. И се виждат много сателити. Виждате колко сателити има. В дневната част виждат, на Земята се виждат повече. Там са по-осветени. Разбира се, Слънцето ги осветява. Вижда се също и Европа, изкуственото осветление на Европа, Испания. Започва да се вижда Нюфаундленд, Канада и Съединените американски щати. Виждате точно тая слой как се вижда на атмосферата също. Атмосферата на Земята е прозрачна и разпръсва светлината повече, докато атмосферата на Венера поглъща повече светлина, но понеже и е с много голямо албедо, тя и разпръсва и се вижда още по-добре. Ето започва да прави Месец, тук се вижда най-голяма, с най-голям размер, може да достигне до 68 ъглови секунди, над една минута, значи някои хора могат да я видят. И точно пак в този момент, когато е на 68 милиона километра от Земята, когато е 28% осветена, тогава ще бъде най-ярка, може да достигне до минус 4,5, че и повече звездна величина. Ето и пак в максимална елонгация, когато опира тангентата и се вижда вече в първа четвърт. Когато е в първа четвърт, тогава тя е в максимална елонгация. След това е нарастваща. Докато накрая пак не стане пълна. Така, ако трябва да представим фазите по размер, за да не се объркаме, ето вижте. Тук тя е най-малка, защото се намира на най-голямо разстояние от нас, най-далеч, противоположната страна на Слънцето, в горно съединение. Тук нараства, понеже се приближава към нас, по-близко отколкото в горно съединение. Но виждате пък, че фазата намалява. От пълна започва да става намаляваща. Тук виждате, когато е в максимална елонгация, тук, когато е в последна четвърт, виждате, пак нараства. Понеже се приближава към нас. Ето пък и фазата, когато пък ще се вижда най-голяма. Тоест, когато се вижда като тънък сърп. Тогава е най-близо до нас, колкото можем да я видим. Разбира се, най-близо до нас е, когато е в долно съединение, но ще можем да я видим тогава само като един кръг, ако я гледаме с телескоп. Атмосферата и само ще може да видим, то с хубав така по-голям телескоп. Тогава, разбира се, ъгловия размер ще бъде най-голям. Но когато можем да я видим максимално, така с с обикновен телескоп и можем да видим осветената и фаза, когато е в тънък сърп, тя изглежда най-голяма. Така.
така, официалното първо така, гледане на Венера с пълните им фази, пълните фази на Венера, пълния набор на фази е направено, знаете, от Галилей в края на 1610 година, макар че той не го публикува това, до 1613 година, когато има един труд, писма за слънчевите петна. И той вижда, като използва телескопа, дори малък телескоп може да се види пълния набор от фази на Венера, което е било недопустимо от Птолемеевата система, която казва, че Венера е съвършено телесно тяло, не може да прави такива фази, а и дори ако, да кажем, можеш да прави някакви фази, те са много ограничени, или ще бъде месец, или само нарастваща, или намаляваща. Но, никога нямаше да може да прави пълно. Нали, примерно, или четвърт, така нататък. Другия набор от фази, който ги има. И така че, когато Галилея вижда първия набор от фази, това е един от последните гвозди в ковчега на Птолемеевата система. Сега в Месопотамия свещениците описват Иштар или Венера, както я познаваме, но те се нарекли Иштар. В клинопис там я имат записана, като че да има рога. И това някои хора са го взели като много силно доказателство, че Венера има, че е видяна тогава. Нали, обаче това не е така, защото по принцип рогата в семитската култура са символ на власт. Дори в Библията е така. Те са символ на власт. Ако четем примерно Даниел, книгата Даниел, 7-та глава, там се говори за, нали, различни зверове с различни рога. Също и в Откровението се говори, после става ясно, че това са различни царства. Така че рогата в семитската култура, особено пък в Месопотамия, там се дава, че всички божества имат рога. И там се виждат също и, че други божества, месопотамски божества, са нарисувани с рога. Така че просто това не е доказателство, че са видели фазите на Венера като месец, нали, с рога. Венера беше в транзит, т.е. преминава Слънцето, слънчевия диск, през 2004 и 2012 година, като за пръв път това стана след транзитите в 19 век. И предишните транзити на Венера в 18 и в особено в 19 век бяха много важни, за да се определи колко е голяма Слънчевата система и какво е разстоянието, точното разстояние между планетите и Слънцето. Кеплер даже съотношението, обаче не даде разстоянието. Нали, трябваше да се използва транзита на Венера, според както Халей даде този съвет. И наистина това става и това бива наречено най-благородния проблем в астрономията. Това се нарича. Сега вече ние можем с радар да измерваме или с други средства можем да измерваме разстоянията много по-точно. И но тогава е било много важно това да стане. И дава също така и няколко просто внушения, някоя информация относно атмосферата на Венера. По същия начин можем да видим също така и като когато Венера преминава, също ще ни даде и няколко така насоки как да гледаме и когато звезди, далечни звезди преминават една пред друга и какво да очакваме, когато това става.
което вече пък също би ни помогнало и да видим кога пък планета, екзопланета, нали, планета не е от Слънчевата система, преминава пред диска на звездата, която обикаля. Вече са открити хиляди такива планети с космически апарат Кеплер последните години. И орбитата на Венера е просто така леко наклонена, около 3 градуса, спрямо земната орбита. И когато Венера минава, значи, когато е в долно съединение, ние винаги имаме преминаване, не винаги имаме транзит. И сега това става, нали, когато тя ще бъде на еклиптиката. Когато тя е на еклиптиката и тя е между нас, Слънцето, между долно съединение, когато долно съединение се случи на еклиптиката, това ще стане. И сега транзити на Венера се случват в така цикли от 243 години с сегашния образец на транзити бива разделен от около 8 години и в интервали от около 105,5 и 121,5 години. И който този модел на транзити на първия път беше забелязан от Джеремия Хорокс 1639 година. Е бил забелязан. Последната двойка затъмнения е забелязана през юни 2004 година и през 5-6 юни 2012 година. За мое голямо съжаление не можах да го видя, имаше леки облаци над хоризонта и точно където бях беше на границата на виждане вече. Венера просто излизаше и дори да си взех екипировката и дори отидах на морето, отидах да го гледам. Не можах да го видя този транзит, за мое голямо съжаление, макар че исках да го видя. И последни две преминавания на Венера, транзити, са наблюдавани. Има много снимки, има и много видеота в интернет. И може да бъде наблюдавано, като използвате просто и най-обикновен телескоп и се вижда много, много добре се вижда. Просто трябва да се вземат някои мерки. Също може би филтри трябва да се сложат. Предишната двойка затъмнения беше 1874 и 82 година. Следващите, ако Исус още не е дошъл, ще бъде 2117 и 2125 през декември. Ще бъде. Интересното е, че транзита през 1874 година е тема на най-стария филм, който познаваме. И това е филма Транзита на Венера, така се нарича, 1874 година. Сега експедицията на капитан Кук така за източното крайбрежие на Австралия е станала след като той пътува до Таити да гледа транзит на Венера. Значи капитан Кук, изследванията, които той прави на географските изследвания в източната част на Австралия, са като бонус, защото той, неговото пътуване до Таити, да наблюдава транзита на Венера. Това е главното, а другото е просто бонус, макар че прави много географски открития. Ето едно видео на НАСА, където се дава транзита през 2012. Виждате, Венера е много по-голяма от Меркурий и се вижда много интересно.
тук с различни видове светлина се прави. И затова се получават различните така, видеота. Ето вижте как минава през диска на Слънцето. Тук се вижда дори атмосферата е малко. Ето пак минава през диска на Слънцето. Голяма красота. Тук е с ултравиолетова светлина. Пак с различни видове ултравиолетова светлина, където се виждат силни магнитни полета, се виждат слънчеви петна. Короната също се вижда. И голяма красота. Съвсем бавно приближава края на Слънцето. Виждате, че тук малко потъмнява Слънцето, поради това, че е на ръба. Тук се вижда. Просто Слънцето е сфера. Затова се вижда и той е ръб. Така, интересен ефект е който се наблюдава и който е пречал да изчисли, да се изчисли точно разстоянието до Венера, нали, следователно от там нататък и вече да се дадат изчисленията на цялата Слънчева система. Черната капка. Ето вижте Венера. Идва, значи тук има, те са 4 контакта са, които Венера прави. Значи първия контакт е когато идва, докосва Слънцето. Втория контакт е, когато е вече вътре в Слънцето. Третия контакт е, когато приближава към ръба на Слънцето и тогава се виждат, не само в третия, те могат да се виждат във всички. Тогава се виждат точно това, което на немски тук пише, нали? Капка. Се виждат тия капки тук. И това е... някои хора си мислят от начало, че това е заради наличието на атмосфера, но това не е, това е заради дифракцията. Това е заради пречупването на светлината и това е заради този ръб на Слънцето, което се получава и прави едно определено пречупване на светлината. И четвъртата точка. Има една пета точка, която дават точно когато е в средата. Това са четвъртия етапа на точно на тази черна капка, както се нарича. Ето вижте как изглежда в телескоп. Това е черната капка, когато това е пречало да се види точно колко е голяма Венера и оттам нататък изчисленията. Ето ви и скица от капитан Кук, който е наблюдавал Венера и се вижда точно в скиците му, се вижда и точно тая черна капка. Се вижда много добре. И при влизането, и в излизането се вижда много добре тая черна капка. Това са чертежи, които капитан Кук е направил. Благодаря за вниманието. Следващия път ще продължим с разглеждането на Венера. Се надявам да ви видя.